Здрастите, приятеле! Вие сте с най-новия епизод на кулинарната веган рубрика, която ние нагалено наричаме На кафево. Денят е лято и е юни за 23-ти пореден път, което означава, че нюсфидът ви вече е пълен с снимки на морски изгреви с мирис на екстази. Ние обаче имаме малки възможности и прекалено големи мечти, затова можем да ви предложим само да запретнете крачоли и да топнете с нас обезкосмени крачета в океана на историята. На днешната дата в Монголия са родени Александър Деп, който няма нищо общо с карибския пират, и Ричард Бах, който пък не е роднина с известния композитор на електронна музика със същото име. Рожден ден празнуват цяла плеяда от футболни звезди като Зинедин Зидан, Патрик Виера и Ясен Петров. По-късно сме на парти в Овча купел, където узбекистанската тенисистка Агу Аманмурадова празнува 33-та си годишнина. На здраве! От умрелите днес впечатление прави само Полихроний Сирку, който е работил като руски историк и очевидно не е бил харесван от родителите си. Пристъпваме към по-сериозната част на нещата, защото днес е празникът на служителите в държавната администрация. Поздравяваме всички нагли, дебели и мързеливи лелки, чието заплати плащаме с данъците си, а отсреща получаваме само сумтене, мучене и вечно недоволство от възмутителния факт, че ги караме да си вършат работата поне малко. Поздрав за всяка една тетка, която поне веднъж живота си е извикала: "Ама това тук да не е информация, много и се моля, чете да ги тия табели!" Палче плюс усмихнато човече за всеки един чиновник, който има бенка с косъм и най-големият страх в живота му е компютърите да не отнемат работата му, която е тъпа. Но за сметка на това и безперспективна, монотонна и изсмукваща всякаква радост от живота. Шампанско и многоцветна заря за всеки, който си тръгва от работа не по-късно от 5 без 20, нищо, че работното му време е до 5 и го запълва средене на пасианси и решаване на кръстосовици. Ръцете горе за всички тези емоционални тумори, които дърпат обществото ни надолу и пречат на човечеството да се развива напред и нагоре. Почерпете се, деба, да ви е сладко. За финал, минута мълчание за 2% от държавните служители, които си вършат свестно работата. Благодарим ви! Връщаме се на днешния ден, който е и Международният олимпийски ден, който ние бойкотираме, тъй като за нас нито победата, нито участието са толкова важни, колкото е да хапнем калмари Сузо в компанията на млада девойка по пенюар. Вие не бъдете на кафево, пъхнете таралеж гащите си, приемете смъртта като стар приятел, изкрещете кур за мобилните оператори и не забравяйте мъдрата мисъл на исландския пастир и жертва на комунизма Хензели Гретел. Да, направи го, ще го направя. Аз го правя.